Здравейте хора, аз съм Дидо, здравейте, добре дошли отново в GoFit. Днеска съм с Ицака, чакам го всеки момент да влезе и докато влезе в играта, искам да ви кажа хора. Промокод Дидо ви дава от 3 до 6% на влияние 100BG. Използвайте този промокод, защото така помагате на канала ми, нали? А сега ще видите как отново ще размажа Ицака на GoFit. Да започваме! Музичката е много фешен, Цак. О, чакай, чакай, той ти зарежда още, брато. Да, да, да. Тая снимка от баба ли те, я кажи сега. Виждам, да, тук си много пипнат с костюмчи и пъпи. Аз не бях на бал, това е сватбата на брат ми. Аз на бал не бях, защото имаше изпити в надфис, кандидат студентски, аз реших да отида на изпит вместо на тъп бал. Епа с тъгата, така е, да, между другото. Ай, давай, рейде. Ето не е тъгата, много ясно, че какво да правя. И аз от моя бал не бях много доволен. Вай, какво става? А чакай, аз защо съм коледен, бе? То коледа минал е, брат. Ми аз къв съм. Аз съм нормален, защото нормалното мина. Бе, не бих казал, че си от най-нормалните, но щом казваш, добре. Чакай, ще се направя такова едно бимбяно синьо. Трио с Уганда флаг. Найс. Не знам ли е Уганда това. Не е Уганда. А, ти сега ли си го правиш? Да, бе. О, аз сега ще гледам как шибаш, за да шибам като пен. Шиба? Добре. Ще сложа... Оп. Оп, това строя пари. Шивам със всичка сила. Шивам със всичка сила, каквото стане за България. Давай, давай, не гледам. Апа. Не беше да за България. Няма да гледам. Ааа, ето. Аз съм Баба Яга. С баскетбална топка. Но съм слаб на тая игра просто. Ми ще задобреш някой слънчев ден, брато. Аз имам към 40 часа на тая игра. То сега е слънчев ден, ама няма. А майко, майко, колко къде е слънце? Ти къде живееш, бе? При мен няма слънце. Как си няма слънце? Ми няма, да има някаква гадна сянка. Стига бе брат, стига бе брат. Опа, здрасти. Три пъти. Какво здрасти? Ай, не мудре бе! Въй, как ти върза? Оп, да те бутнах тебе. Ах ти. А, волята с две. Преди две трябваше съм го вкарал. А? Супер Марио. Пем, пъм. Пей нещо да не демотизират клиповете, пей нещо. Въй, мерзи, че ми помогна! Боги. Кой е тоя Боги? Боги, бе. Ми Боги пише. Къде какъв Боги, бе? Абе, Боги вкарах Боги, Боги, бе. Абе, Боги, бе! Американец! Боги, вика. О, Хол ин Уан. Кво стана, бе? Я за малко ще да направя. Викам, кой е тоя Боги? Викам, от ролплея ли е Боги? Има един медик, не съм виждал две седмици. Боги, бе? Кво Боги? Не, бе, две отца са читату, бе, брат. Боги. Това е едно, бе. Не е едно. Едно е бе брат. Бе как бе, Боги ли е, може и Боги да е много отсъд. Не е сечено! Ах! Ай! Въй вкарахта! Ти си най-добрия приятел. Е бас човек. Бърди. Бирди е. Бурдей. Бирди е. А, бирди ла. И, Асаня ти ли си? Тъй. О, а всяко такова е различна песничка е брат. Дай, все от такива игри. Опа, отива в шеста дупка. Шеста крива. Аз ще играя налеко, да не стават гафове. Не, не много лекчко. Аз стоях на предното ниво. Айде удре! Айде Макса от пътя ме! Макса от пътя! Макса! Няма да ударя! Макса! Ааа! Ама ти така себе си прицакваш. Ей, какво? Оп! Язве! Ами, какво? Хората ще спамят. Ще е по-добър. Ах! Тупнах се на тупката. И не успях да рекуширам. Те хората знаят, че си по-слаб. Така е, брат. Който е прав, е прав. Освен когато съм седнал. Оф. Трета. Сега трябва вкарам с един удар. Малко повече пауър, сила и мощ дай и ще стане номера. А, така. Малко по-малко. И върза. Тук ти върза, не може да... На тебе ти върза. На мен не ме върза, ама аз те водя с 4 удара. Така че да се знаеш. Абе, вързал ми е. Яваш го удар, както ти. Стана ли? Ами, не бих казал. Ма при тебе стана. Хол ин ван. А, стига! Не бе!
Лошо, лошо, Хюстън, имаме проблем. Дидуди, дидуди. Знаеш откъде е тая песничка? От Супер Марио. И тъс ли е? Кой е свят на Супер Марио? Де да знам. Втори. Добре. Така си мисля, може и да се греша. Да се грешим. Ти си... Хоуин. Въя, но ме водиш, та водя само. Лошо. Браво на теб. Опа, ще ме изстреля това? Бонк. Не, не ме изстреля. Не, ще ме изстреля. Не, се... Въй, как ти върза, брат? Ай! За България. Айде, за Левски София. Абе, само те си кава, е. Само вихарайтузе. Само вихарайтузе. Браво, е. Аз казал съм, че едно време аз съм бил на... там, нападател бях даже. Браво. Три месеца ходих, се отказах. Аре да ритаме. Да ритаме ли? Ще ми се смееш много, е. Ей, бих дошъл някой ден, ако не ми се смееш, ма трябва да си купя маратонки. Hole in One направих аз. Е, аз за косъм да направя Hole in One. Предпочитам да ходим да цъкам и тенис на маса, нищо, ай ме уж да ходим, излагам. Ще ходим, ай. Излагам, брат, аз вече... Аз чакам ти да се обадиш, само малъж. Къде трябва да отида, брат? А, не знам, аз не помагам. Значи, мен са ми забранили коментарите да помагам на опонентите ми, защото викат, че не било интересно да им помагам, така че... И да, това много не е интересно, като ме биеш с 8 на 0. Добре, айде, добре, удари в центъра, браво. Точно ми наглевала. Добре, че пак ти помогнах, брат, направо. Сега, да ти помагам ли, да не ти ли помагам? Сега, че ти помагам и си неблагодарен. Кво е това нещо? А, чай, че ми знаете. По-силно дари, ай по-силно. Пасиша. Трън-тън-тън. Трън-тън-тън. Оп. А, много силно пак се ударих. Е, това е много странно ниво, е. Да, то е най-слабото ниво в историята. Ни горе-долу сме на едни... Ай, майко, натиснах ръбез диск. Не дей над скъра, бе. Значи точно в центъра трябва да ударих. Ой, как? Стигнах. Аз те видях. Видяхте как ще ти вързи. Ама не ти върза. Да ми вързи. Да ми... Аз не мога да говоря български, не знам дали знаеш. О, върза ми. За България, за Левски София. Сега няма да ми пречиш. Бърди. Абе, само долна горна поляна, бе, брат. Айде. О, е, беби. Е, как ти върза? Добре, волята с две. Абе, тук е доста успорвано, между другото. Не си толкова с Назаре. Само с двете воля. Това не ми харесва. Спирам да ти помагам. Също не ми харесва. Защото трябваше аз да те водя. Ти ще водиш някой друг. Защото на там, бе. Защото така съм решил. Ми аз исках на другата страна. А то май другата страна е по-добра. Добре, че трябва... Добре, че ти казвам. Абе, той две страни имам, а другата май по-добра. Оцелвам. Не може да оцеля. Ти много силно удара я, брат. Аз искам да те оцеля. Не ми идва нито една песен с оцели. Тя ще ти запея нещо. Идам! Не, сечено! Въни го минай, бе! Сечено е! Айде! Ай, стига, бе, брат. Влез, топке. Аз съм номер едно в историята. Добре, аз съм. Окей. Къде идваш? Сега ще заклещиш. Не, аз заклещам. Аха, тук съм найс. Ах ти. Добре, волята с едно, бе, и цак. Добре, път ще взъкам мигалка, да може да не сме последни двамата сигурност. Макар, че тя ме е била, знаеш? Ими ще бие ти си слаб. Бе, не бих казал. Ще ми прочетеш после коментарите, хората ще видиш какво казват. Искаш ли да те изстрелям от тук сега, като на стия? Да. Аре! Аз чакам да ме изстреля. Аре, на пърти си ми, аз няма да те отдаря. Супер нечестен някакъв. Опа! Аз съм номер 1. Здрасти! Ами ти си номер 1. Бе, в дома бъчва, брат. Ти си бъчва. Special thanks! Това, свърши ли? Не, свършил, бе. Чакай, бе, може ти, бе. Човека, благодаря някакъв. Това е много кофти. Да не, аз скрито ниво, че да скрито ми най-не, чакай да видя. Как си гледаш? Зв? Зв, ама аз не гледам, за само малко разтаковам. Музичката обаче е 10 от 10 на това ниво. На тая игра. На този мап. Оп, мина го. Паднах. Не са прекалено трудни нивата, което е супер. Оф, натиснах ер. Въй, албатрос направих аз, братле. Стига, Та. Винаги се държа добре и един момент почвам да падам. Не бе, само с двете воля, добре си. Иго. Крис и Иго. Крис и Иго. На къде отиваме, бе? Какво се случва? Fresh Fruits пише там, бе. Sweets, да. Sweets. Ти защо си в мене? Ти си през мене. През мен. Чай са. Къде е друг? Има някой, да, който казва на сам. Не, много леко ударих. А, то там ли ми да е читър? Виж, що да съм читър? Виж, тук има. Аз ще ми на потайния път.
Чакай, то това е... Аз ще мина по тайния път. Yes, baby! Вей! Вей, направо се оплаших, човек. Оплаших ли се? Оплаших се за момент, да. А. Ей, водиш ми само с две. На галка така извън телефона всеки път, като го чуя това и... И се филмираш. Опа! Е, града! Еми, как е възможно? Аз града. Малко повече пауър сила и мощ. Абсурд. Ку-кум. Точен. Бирдие направих аз, брато. Абсурд. Бирдие. Първия път от цели града трябваше тогава ще тя да те обърна, ама виж, шанса е с теб. Да бе, 100%, ако не беше шанса, нямаш как да. Оп! Е така беше и първия път. Ами си да сте бразилски гради отгоре, а? Пум-пум. Мина го брал, другия път, споко. Споко, споко и цак, другия път. Не, се ах то. Ето тук. Е, вала бе. Е, как ме яд. Щях да съм албатрос. А, ударих ми се. Сечено. Вай как. Вай как ти върза, човек. Добре, кажи ми как е част от това. Ми честно, защото съм номер 1. Сече аз ти помогнах. Дори едно благодаря не каза, разръж. Идвам. Моля. Вай. Аха, yes, yes. Тук изби 2-3 удара. Избих аз един удар. Един, да, един. Аз трябваше... Приното ниво много се прецака, врато. Ти има прецак. А, давай, как те прецаках аз? Да знаеш, тук ще подскажа, трябва с невероятна мощ да удариш. Добре. О, твърде невероятна вещ, тая мощ. Малко по-малко вероятна трябва да. Ей, малко по-силна мощ трябваш. Ай, угадай. Ари, бе. Яс. Ай, мерси, че ме удари. Ей, обаче ме спрятам. А, стига, бе, как ти ще влееш, като ме удари? Ай, сега ти 10 пъти да не мога да влееш. А, защо кълнеш? Е. Аз кога съм така кълнял, брато? Освен всеки път. Две дупки имаш. Ти имаш две дупки. Ами... Ти пък имаш три. А. Кво става? Блъснахме се. Да. Ой, свърчах! Ой, аз! Къде е свърчах, брато? Бъде, на някакви тук тюфлети съм. А, аз паднах на четвърта дупка. Да не го вкара там, защото ако го вкараш, се броим между другото. Верно. Да. Ще тук с паски сила трябва да дариш. Оп, стига му удря, бе! Трябва един по един, значи никой няма гумен тук, да знаеш. Еми, аз удрям сега. Аз ще се боря ти да нямам. Оп, добре, мой да удръж вече. Опа! Не стигна. Това, защото оставих ти да минеш. Ме, да бе, да, ама не. Ти мина ли го? Мина го, какво да го правя, добър съм. С 7. С 7, с 8. А, това беше края на живота ли? А, не, може. Игор Урмуз. Игор Урмаус. Урмуз. Ами, бързо го прочетах. Найшот горе, виждаш ли го? Бумба! Не, да. Не знам какво е бомба, но в някакво фонтанче паднах. Така. Тук се още може да ме биеш между другото. Мога ли? Не мога, защото ти веднага ще го вкараш. Ето. Да бе. То само не сменят музики тука. Голата стана дискотека. Искам да вляза в друго. Друга дупка. Гацо, че се? Какво друго е? Кажи ме. Какво е? Айде, за България! За България! Айде сега, трябва да не можеш. О, вързаме. Вързаме. Thank you for playing my map. I hope you enjoy it. Не знам, падам надолу лекчко. Ми аз падам през... Някаква мамуна има тук, бе, брат. С стрешна. Ти влязва. Аз винаги в правилните дупки влизам, ще ме извиняваш. Apes, Hoenn... А ти откъде ги теглиш тия карти? Аз намирам само нормални. Не от Steam ги тъм, да. Айде, идвам! Report bugs and comments! Е, добре, цак напреме аутрото, че аз не знам как бе. Благодаря, че гледахте този клип в канала на Дидо Ди. Най-великият Дидо в историята на дидовците. Ма, между и най-добрият Ди в историята на дитата. Ти откъде знаеш, бе? Ждат има доста дидовци, да. Прав си, но да. Ама няма много дидовци. Да, така. Кой би в тази игра? Аз така и не разбрах ти хората, не каза на никой. Ни по-добрия. Да. Добре. Аз. Ху. Аз вика на кой играем в твоя канал Minecraft, скъш ли? Айде. Айде, чао. Благодаря, че гледахте. Благодаря, цака, че игра с мене. Бай.